Копче за сън. Тихо. Искате ли да надникнем в стаята, където е креватчето на малкия Оги? Добре. Ето ни вътре. Лампата е угасена и в тъмното се вижда само една картонена кутия от телевизор, пълна с играчки и бялата възглавница, която е потънала в главицата на Оги. До него е полегнал и дядо му, тъй като Оги още не е свикнал да заспива сам. Плаши го тъмният ъгъл отсреща. Там наистина се крие нещо. Само че то никак не е страшно. Дори напротив. Друг път ще разберем какво е. Сега да чуем какво си говорят двамата в тъмното. Ще има ли миш-миш? Пита дядо. Няма да има, казва Оги. Ще има приказка. Приказката утре, казва дядо му. Утре ще си играя. Тогава в други ден. Хайде. Дядото се надвесва на Оги, друса бялата му възглавница и го преспива с думички, които сам е измислил. Миш, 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 време е да спиш. Целият квартал вече е заспал. Спинкат стъпалата, спинкат перилата, ансасьорът спинка, спрял като картинка. Но Ги си знае своето. Не искам миш-миш, искам приказка. А сънливото копче държиш ли го? Държа го. Ама гушни ме. Ето. Как сладко са се гушнали двамата, Оги стиска копчето на пижамката си. То е специално. Когато го държи, Оги по-лесно заспива.